Здравейте! Искам да ви покажа дървените изделия, които имаме за гравиране. Имайте предвид, че това са мострички, нали, все пак. Започвам с тази, изработена е от липов шперплат. Виждате я като размер. Това, което виждате тук е НФС ТАК. За тези, които не знаят, НФС ТАК работи с НФС-то на телефона. На него може да се качите чрез едно приложение, което се казва NFS Tools, мисля, че има и други, до 512 килобайта информация, която в случая е достатъчна за няколко неща. Примерно може да се качите линк, ако имате сайт, към своя имейл и така нататък. Може да му намерите всякакви приложения, доста е практично. Нали, това пожелание може да си го сложите на визитните картички. За разлика, примерно, от тази, която е изработена от орех, тук НФС-то е вградено, пак е със същия размер. Идваме до моя фаворит. Тази лично на мен най-много ми харесва. Тя е изработена от орех. Тук имаме една плочка от бамбук, която е малко по-дебеличка. Ето виждате тук как е негравираната част. Тук като се гравира, малко изпъкват влакната на дървесината. Въпрос на вкус. Нали, даже съм направил различни гравюри по дълбочина. Ето тук имаме и вече малко декорации. Имат си и дупчици. Ето тук още една. Имат си и въженца, такива мога да ви сложа, ако пожелаете. Ето тук е една елхичка. Нали, целта е да видите размера, нали, как изглеждат реално. И тук имаме двечки, още по-малинички. Тези мисля, че са около 3-4 см. Те са подходящи, виждате, имате и те дупчици. Може да станат и много добри ключодържатели. Това е за сега.